По инициатива на електронното издание Доктор Онлайн, Националната пациентска организация и Фондация Инициатива за здраве в центъра на София пред паметника на патриарх Евтимий днес от 9 до 17 часа работи безплатен център за изследване за СПИН. Днешният ден напомня на хората, че всъщност СПИН още е нелечим и смъртоносен и подобни кампании би трябвало да се организират по-често. Пунктът в центърът на София привлече вниманието и на случайни минувачи, като пред него се изви и опашка. И не знаех, че днес е Международен ден кампания антиспин и видях, че има пункт направен за изследване и реших да се възползвам. Безплатното изследване се изразява в бърз скрининг тест с кръв от пръста, представлява обождане, капка кръв, а резултатът е готов само след няколко минути. За да се избегнат грешки обаче, ако тестът се окаже положителен, трябва да се направи допълнително изследване в лаборатория за потвърждаване. Хората могат да си купят тест и от аптеката, но е важно да знаят, че те не могат сами да се изследват. Не може сами вкъщи да си правят тест. Освен безплатно изследване, на минувачите край Попов в София бяха раздавани брошури с информация за болестта и безплатни презервативи. За някои обаче най-сигурната превенция за това са разговорите в семейството. Трябва да се говори много по този въпрос. Аз съм семейна, сина ми е на 23 години и непрекъснато се говори вкъщи за как трябва да се прави секс с презерватив. За TV7 Иван Филчев.